Приятели, здравейте! Днес отново съм с разказа си в Лъкински район, там където обичам често да ходя и да разказвам. Очевидно от коментарите и от броя гледания и на вас ви е интересно. Днес ще преразкажа разказа на един човек, чието име е Боян Славчев Сюлевски. Той е раждан в махала Старо село, която е махала в близост до село Дряново, община Лъки, но както историческите сведения ясно сочат, тя е била средищен център в онзи район, заключен между Билото Пашалийца и село Дряново, там където се намира и емблематичния за общината връх Могила. Много красив от село Дряново до връх Могила. Има екопътека в сайта ми rodopите.info, може да получите информация за нея. Боян Сюлевски, който е част от голямата фамилия Сюлевски от Старо село, между другото, когато извървявате маршрута на екопътека Могила от село Дряново до връх Могила, вие ще минете през Старо село и още в самото начало на Старо село в ляво ще видите една страхотно направена чешма. Майсторлък. Направено родословното дърво на рода Сюлевски и описани и показани с снимки всички родоначалници на този хубав голям род. Боян Сюлевски в разговор с Иван Гащилов, когато Иван Гащилов прави теренни събира местни разказвачи, събира хора, които към него момент са били все още живи, в разсъдъха си хора, които ясно помнят миналото на своите населени места. Получава много интересна информация от Боян Сюлевски. Той е раждан през 1932 година. И Ачик си разказва всичко, което е било на времето, като засяга, разбира се, общи неща, като бит, култура, ежедневие общо взето, но особен акцент той удря върху овчарлъка. А не само върху овчарлъка, по-скоро върху отглеждането на овцете и на козите, които към онзи момент са били основния елемент от прехраната на хората. Той казва, че около селото имало много хубави пасища. Като казвам Старо село, имайте предвид, че това е махала, но на времето е било 20 на 25-30 къщи с много население, е било голямо. Той описва местностите Пашалийца, Кутела. Там действително всичко около Старо село са изумително красиви пасища. Като се започна от горния край, след Гергие, има една чешма там на ъгъл. Тази чешма, Балабанова чешма нагоре, пасища и чудо, до връх Могила, надолу Пазлака, към Пашалийца. Сега в момента от Пазлака към Пашалийца има наизраснали борики малки. На времето всичко това е било Пашалък. Нагоре, вече когато се тръгне към Билото, има една изоставена голяма триетажна сграда, кашкавална джиницата и казват. Така че, общо взето всичко води до нагласата, че там действително е имало много стада. И не случайно Боян Сюлевски започва своя разказ с това, че заради хубавата паша в местностите, които ви изброих и които той изброява на Иван Гащилов, е имало възможност да се гледат и много стада. Стадата са били ограничавани до 500 броя общи и са ги карали горе на мандрите, където на мандрите е имало 3-4 човека постоянни мандражи, които са се грижили за предоя, за това целият този продукт, суровината да се превърне в хубав продукт, в масло, в сирене и така нататък.
Как обаче те избирали кое стадо първо да отиде на мандрата? Правили един вид като съревнование. Започнали да правят предой и което стадо давало най-много бакари мляко, то първо имало възможността да отиде горе и да бъде, така да го кажем, обслужено от мандржиите. Мандржиите са били хора, които изкусно са познавали овцете, козите и най-важното, изкусно са познавали суровината, наречена мляко. С това мляко те буквално са можели да правят кулинарни чудеса. Не случайно те са правили и много специфични храни. Например, аз изпомням моя дядо Иван Тарашев в разговорите с дядо Каню, Черен Каню, за който съм ви разказвал, който си почина близо 74-5 годишен човек. По тертипа на Родопите, нали, по тамошните критерии се счита за отиден си млад, нали? Но той цял живот ергенин, беше овчар горе на Лука, а Лука е една местност, която е близо до село Дряново, т.е. от Дряново, като се качиш горе на леската към Хайдушка чука, отсреща на нашия рит манастирище, старите китипови ливади, дето му казват Лука. А Лука му казват заради това, че май месец там е колкото два стадиона има Ливурда. Див Чесън, дето му казват Лук, Див по Родопите и оттам Лукан. И дядо Каню ми разказваше, вика, ние постоянно, вика, сине си правиме куркмач, вика, ушмар си правиме, синдермьо. Това са основните, или качамат, нали, основните 4 вида ястия за овчарите, които те ежедневно, може да го кажем, са си правили. Един мой читател беше оставил един много хубав коментар, в който аз разбрах, че и той има подобна информация, още повече, че дядо му или някой негов познат казал, сине, вика, винаги е хубаво да си имаш и кашкавалчик, вика, и царевично брашно, защото, вика, качамака много бързо става, пък е питателна хубава храна. Куркмача по принцип е много интересно и дядо Каню ми го разказал, че те си правили куркмач последния начин, като вземат млякото. Обикновено всички тия овчарските ястия най-добре са ставали през месец август, когато млякото е по-малко, но сметка на това е много гъсто хубаво. И вика, ага, надоим, защото доенето е ставало много рано сутрин и много късно вечер. И вика, ага, надоиме събален. И вика, това, който оставал по мандрите, по кашлите горе, вика, тури го, вика, в една голяма тенджера и тенджерата тури в друга по-голяма тенджера или в метална тава и вика на водна баня, затвори го, за да може, вика, цялата вода да излезе от млякото и още по-гъсто да стане. След това, вика, на бабани млякото в едни големи бурканища, вика, тури вътре брънза и в рамките на 2-3 дена върти, пребърква го и става уникално. И вика, ага, докарат от града чушчичка, вика нещо, га изпечеш чушчичка, вика, с това, вика, върви идеално. А сендермьото, дядо Каню ми го е разказвал, вика, в един голям бакър, га сложиш масло, вика, овчо, и вика, като се разтопи хубаво, му намлатиш, вика, царевичното брашно, въртиш и най-накрая туриш на голями парчета, вика, кашкавал, извъртяне, вика, то се омесва и става. Аз съм ял сендермьо, нещо невероятно, трябва да ви кажа. И тези хора, които вече отивали да си взимат стадата на края на сезона, те са имали са като ангажимент да направят хубаво изхранване на хората, нали, в мандрите, за това, че те са направили така, че да използват правилно майсторски и професионално суровината от техните стада, за да могат да си вземат голямата продукция. Обикновено е било така, казва Боян Сюлевски, че много често не са се използвали и пари, а всичко е било плащане в натура. Да речем, остатък от масло, остатък от сирене и така нататък,
което е било нужно, защото ти е реално в този затворен свят, който е бил, защо да вземеш пари, за да из тия пари си купиш нещо, като можеш директно да го получиш нещото. И въобще парите са отпадали, те са били нужни в много редки случаи. Боян Сулевски чистосърдечно признава, че тяхната фамилия е била богата. Вика, имаше само 3-4 фамилии, вика, в Старо село, дето бяха като нас богати, вика. Много рядко да има стада, вика, в Старо село, над 100 овци нагоре. А па вика, при нас беше благатка работа. Ага, фурнисат хляба, маслото им качето пълно, вика, имахме една голяма каца сирене, млякото, бърканицата, всичко това е било в изобилие, брънзата. И пак се връщам на видеята, които съм записал за качеството на живота в Родопите и за родопското дълголетие, че мнозина считат и свързват родопското дълголетие с качествената храна, киселото мляко, спокойствието и липсата на каквито и да е други мисли, които отвличат човека от това най-важното, да бъде грижовен към земята си, към стадата си и те да му се отблагодаряват в суровина и в храна, която той дава на семейството си, за да може семейството му да е гладно, да не е гладно, да е нахранено и да е обезпечено. Това е било щастието. Вижте колко елементарно. 3 направления, по които ти си длъжен да полагаш неимоверни физически усилия. Трудно го прави с щастие и с радост, защото каквото си изкараш, то си е това. И единствения съебия на това, което може да ти стане или да не ти стане, е само дядо Господ времето. Много са били важни за мъжете тогава звънците на стадата. На големите кочове са им казвали овни. На овена са турвали дюмбелеци голям. А всяко стадо задължително, първо, че имало по 2-3 кози, задължително е имало 3-4 пръча, така наречените аркечи, за да може да му турат тънките големи чанове едни. И те върват напред аркечите и цялата планина в гласът и Боян Сулевски казва: да тръгна стадата на всеки му е драго. Представете ли си? А най-големите майстори на чанове, звънци, тюмбелеци са били в Невроковско. Кътали са алтънете, за да идат там и майсторите да им направят големи хубави чанови дюмбелеци. Много живописно е описано и много вълнуващо в разказа на Хайтов Калинкините чанове. Прочетете го, наистина е нещо невероятно. Как той описва буквално как всичко е огласено от чанове. Жива е била тая планина на времето. Факт абсолютно. И по този начин се е случвало понякога така, че за мъжете най-голямото богатство, най-голямото имане в къщата не е било чак жената, децата и така. Те са били абсолютно обсебени от идеята да имат големи чанове, стадата им да бъдат така многогласни, силно гласни. Но това е било, разбира се, в редки случаи. Факт е обаче, че стадото е трябвало ясно и категорично чрез своя сладък звън на чанове първо да радва стопанина, второ да е радост за хората в района. Проблеми са имали те с вълците, както ви разказвах в едно видео за овчарлъка в средните Родопи и в района на Лъки. Като знаем, вълците нападат като глутница и по някой път се е случвало, въпреки тези големи около врата, които са имали като гердани големи, с големи шипове, което им е помагало до някъде, като се сбори с вълка, понеже тръгва да яде тук, да може да се предпазва кучето. Но вълците, понеже атакували по много,
и Боян Сюлевски разправя, много зор сме имали, вика, на Бобайко най-хубавото, вика, куче. Го беха награбили, вика, българци 7-8 и вика, това го пази до някъде, обаче беха му нагризали бутовете, го беха направили на дармадан. Та вика, добре, че Бобайко имаше още едно куче, го пусна, вика, да се разбягаха вълците и го прибра, то вика, ни живо, ни умрял. Та после е имало там един начин на лекуване, остригал му малко от козината, където по бутовете го били хапали вълците, по хълбуците тука. И вика, това го стри и вика, с кашичка малко, с млекце му го направи, та му даде да го еде, да го пие, и вика, и го спасиха, и вайно го прави. Също така, те са гледали и кози, но те са били по-малко. Основното съсредоточие на кози в района на Лъки е било по-към Югово, там към Постово, не към Югово, пардон, към Борово. Като се тръгне по хоризонтал от Борово в посока северо-запад, има няколко вече опушени пътеки, които точно водят към Боровско градище. И от Боровско градище от задния край се върви, се отива на Постово. Постово днес в момента могат да се видят само няколко зида, но на времето Постово имало хиляди кози. А другото място, което е било съсредоточено на много кози, е Мехалата Паткос, която е част от населението на Старо село, което поради една или друга причина се разбягва от исламизационните вълни, от Сенклеровия бунт. Въобще те си имали много незавидна съдба, но винаги с достоинство се приемали и са правили всичко по силите си така, че те да не заличат християнският си корен. И за това Боян Сюлевски разказва една много интересна история, която е свързана с храната, но чрез храната той категорично и ясно заявява своят български християнски корен на себе си и на своето многолюдно семейство. Като например, той първо описва какво че всяка година, вика, по 2-3 овена и по 2-3 еркеча се ги клали и вика, оставахме си, вика, ние 2-3 еркеча пръча, мъжки кози големи, като всичко това се е правило или на пастърма или на създарма. Обикновено създармата от овена, а пастърмата от еркеча от козата. И вика, газа колим 3-4, вика, 2 си оставим за нас, 2 ги свалим по Станимъка по Павелско, вика, и там касапите, вика, как и такова ти режат, хората си правят пастърма. Дори споменава, че вика, за известен период ни бяха забранили да гледаме кози. И това е във връзка с една така държавна политика на залесяване, която всъщност води със себе си не само залесяване и забрана на козите, защото знаете, че забраната за козите е жизненно важна за моите гори, тъй като козата има ли ниска растителност, букак, самораслед, нещо да има издънки, отива и този дявол всичко яде, всичко бъстисва и за това е бил забранен. Отиваме тук в финалната част на този разказ, в която, както ви казах, Боян Сюлевски категорично споделя пред Иван Гащилов, че те са си запазили старите български традиции, обичаи и, разбира се, християнски такива, пречупени през тяхното ежедневие, но запазени. И като, разбира се, те много са почитали Гергьов, да няма как да е по друг начин, тъй Свети Георги като пазач на стадата е нямало как култът към него да не пробие през вековете и да се запази в такива населени места. Другото нещо, вика, на Великден, вика, не боядисвахме яйца, вика, обаче си правихме пишна трапеза. Да се знае, че е празник. Същото и на Нова година, вика. Ага, вика, правиха баници и си турваха късметчето вътре. Така че всичко абсолютно прозира християнското минало и корени на този район.
Това е един интересен разказ, който допълнително хвърля светлина върху миналото и бита на хората в Лъкински район и по-специално в района, заключен между село Борово и махала Брайковица, тази полудъга, в която са Старо село, Паткос, Брайковица и село Дряново. Приятели, благодаря ви за интереса и така с това хубаво управяне на времето ви пожелавам да имате свободното време и възможност някъде да излезнете след природата. Утре и други ден предстои страхотно хубаво, чудесно време. А тези, които са от района на Асеновград или Пловдив, които са мои зрители, могат спокойно да отидат до село Дряново, да хапнат в някои от къщите за гости истинска хубава храна. Да оставят колите си в Дряново. Вече от Дряново има хубав нов път. Изцяло. От Асеновград, Юговското ханче, новия път до град Лъки и от град Лъки до село Дряново. Отсечката е абсолютно много финализирана. Да си оставят колите и пешеходно да се придвижат до връх Могила, да видят въпросната махала Старо село, да видят красивата Сюлевска чешма, Балабанова чешма. Или дори да не отидат до там, да се качат на селото на Параклис Герге. Мисля, че снега вече е подходящ да се ходи пешеходно и да се насладят на страхотната красива гледка в околностите на село Дряново, махала Старо село и, разбира се, връх Могила. Приятели, хубав ден ви желая и повече слънце и хубави емоции през уикенда.